Коя напитка е най-здравословна за този мълчуган? Водичка със сигурност. Най-малкото, защото в нея няма захар и други доста вредни съставки, да, в които ги има във всички останали сокчета, които те толкова много обичат, но не трябва да ги пият. Водата, разбира се. Обича ли да пие вода? Много. Така ли? Да, аз също. И той така. Като мен, да. Като беше много мъничък, изобщо не обичаше, но откакто започна да приема твърда храна, започна много да обича вода и да си я търси. А как спазвате устната хигиена? Мием зъбките 2 пъти на ден, винаги така даваме водичка след храненията и така. И когато има, също когато пожелае. Да. И винаги след храна се пие водичка, т.е. по този начин той естествено си изплаква устата, но понеже още е малък и все още няма зъбки, за момента не мием зъбките, така че сме само на вода за почистване. Сега му подаряваме една водичка, защото сигурно ще хапнете в парка. Абсолютно. Заповядай, миличък. Обичаш ли водичка? Оп, не. Ето, една водичка му подаряваме, бачко, за да може да пие сега след хапване.